Здравейте хора, аз съм Professional Gamer и днес ще играем CS. Момента за различни позиции просто не мога да спра. Много изменика. Сега ще играем CS. Дали ще има лайк. Ако има такива музики и такива работи, това е от сървъра. Сложа линк в описанието. Сървъра. Play. With you, always. Play. Зато леко ми лаква, ако не снимам, няма да го правя съм слабко. Не съм си на тази минути колко е бил. Аз компютъра не обикновен компютър. Може да има OffenStyle, ако се появи да играем. От самичък ми не е интересно, ще OffenStyle. Може да играем OffenStyle. Да, хора, няма да снимам. Не стига, че на CS ми лади, пък на Дафорес още повече, така че няма филм на Дафорес, сори хора. Може да... Може просто е такова. И между другото да кажа, че почвам много начало. Такива работи ще снимам на CS, на други игри, но на CS най-много ще снимам. И ще правя ревю на пушките, първо на Дигла, а първо на Сапото почваме, после на Глока и така нататък, като минем всички оръжия. Аз сега просто играя първи клип, клипа ще се казва много начало. Искам да го погледнете. О, не гледате бомбата, просто такава е бомбата. Много хубаво. Play. Нямам още интро за го. Play. Ако може да ми помогнете да си направи интро. Дай един вчера се включва много смъртно. Може да го Play. Play.
хора? Черен екран. Не. Извинете за това черен екран. Чакайте да напишем. Always. Play. Пак някой звъни, хора. Извинете, трябва да се научиш, че снимам клип, само да виждате черно. Но ето това е процеса. Да. Мишка Рокер от Марс. Майко. Така. Мисля да приключим клипа. Не става много дълъг. Така. Много начало казах, ще снимам на CS ревю на всички сервери. И ако може да ми направите интро. Бай-бай.